на своти. Господин Киселичков, страхотен старт, попадение още преди да изтекал и четвърт час игра. Какво обаче се обърка за Янтра, за да допусне първо поражение в първия си официален матч? Обърка се това, че допуснахме два гола, които можеше да не допуснем. Отбелязаха не гол от корнер, който бяхме подготвени, но все пак това е и индивидуално майсторство. Изключително висок футболист, на който трудно се противодейства. Точно това беше според мен малко разковничето. Там трябваше още малко да опитаме да задържиме топката, за да можем играта да опитаме да владеем и ние инициативата. Остъпихме след гола малко на етър, но въпреки всичко имахме положение за 2-0. И втория гол нафанаха неподготвени при една атака, бяхме разредени. Етър успяха да прилеят повече хора. Ние докато се върнем, не успяхме добре да реагираме и успяха да не отбележат гол. Какво да ви кажа, след това реагирахме изключително добре. Показахме, че можем наистина да играем футбол, защото бяхме преди това малко сковани. С топката особено ми се щеше малко по-добре да играеме. Но показа се, че можем. Отбора реагира добре, създадахме ситуации. За съжаление не успяхме да изравним, но аз поздравявам футболистите, защото те все пак се раздараха максимално. Опитаха да спечелят матча, но за съжаление не успяхме. Няколко много добри комбинации, комбинативни, страхотни подавания, страхотни атаки. Това ли е сякаш позитива от тази среща, която трябва да се вземе и към следващите мачове? Тези неща показаха, че ние можем да играем футбол. Трябва да си малко по-освободени. Според мен ги имаме качество за това нещо. Имаме качество да се защитаваме малко по-добре. В 4 от мачовете последните ни бяха отбелязали гол, но днес допуснахме 2. Позитива е това, че наистина опитахме да реагираме, показахме, че можем да се сбориме, показахме, че можем да играем и с топката, но не ни достигна едно материализиране на усилията, имахме няколко ситуации, които не успяхме да отбележим изравнителен гол. 4 юноши започнаха с първия отбор, общо 9 футболисти под 21 години в състава. Това ли е концепцията, която Янтра ще гони през тази година? Ами да, имаме доста млади момчета. Те се стараят изключително много. Мартин Ганчев, който започна е 2006 набор. Младо момче, което ще му се дава път да се развива. Също така имаме и други момчета, които и те са млади. Повечето не успяха да запишат участие в този забой, но когато имаш примерно такива перспективни деца, редно е да им се дава малко или много шанс в мачовете. И ние ще го правим там, където можем, ще им се дават минути. Естествено, трябват ни, видя се, че ни трябват и поне още един футболист, може би. Ако можем да привлечем малко по-класен, това е. В следващия кръг не по-лесна задача срещу отбор, който игра бараж за ФБТ Лига в лицето на Марек, на Бунчук. Очакванията ли за тази среща? Според мен нито един матч в Б група няма да бъде лесен, може би за никой от отборите. Очаквам да отидем и да се представяме добре. Естествено, аз като тренер искам отбора да играе добре, да се представя добре и естествено да победим. С тази нагласа ще отидем до Дупница. За нас е важно в момента да се възстановим така след този матч. Имаме много малка почивка, малко като дни. Добре, че го преместиха матч с един ден. И аз искам да отидем да покажем това лице и тая мотивация от последните 25-30 минути, в които наистина показахме, че можем да играем и да естествено отиваме да спечелим матча. Пък какво ще стане, вече ще видим там. Благодаря ви, успех!